Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем нашата нова книжка, която е с форма къщичка. И ще си имаме помощник. О, на нашия малък помощник му падна тук бубата. Къде е бубата? Я да видим. О, готово. И сега какво имаме тук на първата страничка? Морковчета, които се изваждат. Връщаме ги по местата. Имаме дървета, които са в единия случай ябълки, които се отлепят. Очень интересно. Но стават в другия случай с крушки. Ябълките ги прибираме в джобчето. Тук имаме нарисувано едно патенце, лейка и много морковчета. Слънчице. След това имаме едно меченце. Здравей, Сами! Здравей! Къде е на Мечо ръчичката? Я да видим. Здравей, здравей, здравей! Сменят се папионките на меченцето. Може да бъде в лилаво. Ох, че хубаво стана! Здравей, здравей, здравей! Здравей! Връщаме обратно на мястото. Имаме написана буквичката М. Продължаваме с едни много шарени странички. Рибка, която е пъзел. От тази страна имаме едно пъстро сметало. Имаме едни бомбонки. Числото 2, числото 3, числото 4 сини бомбонки. И тук имаме 5 лилави цветенца. Буква Р за рибка. Я да видим как се отлепят тук. Ама че интересно. Тази рибена кост. Стана, нещо се развали. Я да видим отново да си я сглобим. Хоп. Че лесно се залепят. Зак. Зак. На следващата страничка си имаме и геометрични фигурки. Триъгълниче, правоъгълниче, квадратче, кръгче. Всяко едно от тях може да се отлепи, като има направено допълнително контурче за по-лесна ориентация. От тази страна имаме една много красива шарена пеперутка. Шарена пеперутка, която отново е пъзелче и могат да се отлепят отделни частички. Ето, махаме синьото, сега махаме и оранжевото. Да, това е синьо като за момчета. Точно така. Продължаваме нататък. Тук имаме буквата П, пеперуда. Я да видим къде трябва да се залепи това парченце. Тук ли е? Я да опитаме. Така, леко, леко да натиснем. Готово. На следващата страничка да видим какво има тук. Оле-ле, тук имаме цветенце и къщичка. А от тази страна едно красиво кафяво кученце. Тук си имаме пеперутка, но къщичката е джобче. Точно така, джобче, да, браво, браво, точно така. Джобче, само че това е малко големичко да го сложим вътре. Да, нека да видим какво става. Я виж как се отваря. Покривчето може да се маха. Покривчето махнаме, да, и пак го връщаме. Но и вратичката може да се отлепи и от прозорчето. А от тази страна цветенцата също се отлепят. Ето така, много приятни шумящи звуци. И ето, че дойде ред да ви кажем довиждане. Прочетохме си днешната книжчица и до нови срещи!